този клип е за идиотите, тапасите, да пишат зли коментари. Едно ще ви кажа, чай сега да ги прочета всички букуци, които не знаят откъде са. Играят в Майнкрафт и са някакви лумпени, де стоят по 30 часа на ден. 30 часа на ден. 30 часа на ден. 30 часа на ден на компютъра. Значи... всичките букуци, едно ще ви кажа, ще правя по 10 клипчета на ден, ще правя, ако ще по 20, само за да ви дразня. Скрийте се, вие горете в кофа, горете, разбрахте ли? Толкова сте жалки и тъпи, толкова сте просто, че не знам какво да кажа даже за вас, бе. Знаете ли колко сте тъпи, бе? Ето, казвам го пред целия народ, ако ще президента да ме гледа. Вие сте едни тапаци, които не знаят какво да правят. И никога няма да ме спрете. Ще правя по 40 клипчета на ден. Месече имам хиляди гледания, само защото съм направил 100 клипчета. Разбрахте ли? Не ме интересува нищо за вас. Ако щете 100 коментара, пишете зли. Знаете ли колко сте жалки? Повтарям го за трети път. Толкова сте жалки. Знаете ли колко сте жалки? Жалки сте, жалки сте, жалки сте. Тъпи сте и сте жалки. Клип е за идиотите, тапасите, да пишат зли коментари. Тъпите тъпи, бе. Едни тапаци, които не знаят какво да правят. Тъпи сте и сте жалки, едни идиоти. Толкова сте жалки и тъпи, толкова сте прости идиотите, тапасите, играят в Майнкрафт и са някакви лумпени. Ще правя по 10 клипчета на ден, ще правя още по 20, само за да ви дразня. Никога няма да спрете. Ще правя по 40 клипчета на ден. По 30 часа на ден, на месец. На месец ще имам хиляди гледания, само защото съм направил 100 клипчета. Толкова сте прости, че не знам какво да кажа даже за вас, знаете? Скрийте се, вие горете в кофа, горете, разбрахте ли, бе? Толкова сте жалки и тъпи. Никога няма да ме спрете.